Вече е зима и е време да подрежем лозята. Но как точно се прави това? Първо, наблюдаваме внимателно. Ето го стъблото, рамото или рамената и миналогодишните пръчки. Ще забележим кои пръчки са прегънати. Тези плодни пръчки са дали хубаво грозде през последната реколта. Виждат се даже и очите, от които напролет ще поникнат новите филизи. Лозата трябва да се подреже тази година, иначе ще полегне на земята. За да осигурим дълголетие на растението, трябва да го подрежем според потока на сока. От почвата се извличат вода и минерали и се пренасят нагоре чрез сока. Щом пораснат, листата поглъщат светлината и произвеждат енергия за захранване на другите органи. По време на резидба не изменяйте естествения път на сока. Потокът на сока прилича на магистрала. На пътя промените в потока на движение причиняват задръствания. Същото важи и при лозята. При отклонение в естествения канал сокът ще поеме по друг път. Такова отклонение се нарича смущение на соковия поток. Смущенията забавят потока и водят до недохранване на дървесината и листната маса, което влияе на дълголетието на лозата. Внимавайте и да не режете твърде близко. Подрязването създава рана, която трябва да заздравее. Близкото подрязване създава мъртва дървесина отвътре, която спира соковия поток. Режейки по-далеч от стъблото, оставяме място за сухата дървесина. Накратко, трябва да сме много бдителни, когато подрязваме лозята. Изключително важно е да следваме соковия поток и да не режем твърде близко. Ако следваме тези правила при резидба, растението ще живее дълго и ще го предпазим максимално от болести.